събота 150. Здравейте, аз съм Весела Владкова. Изгрява изтокът, а западът залязва. В това е убеден китайският президент Си Цзинпин. Завърши 20-тият конгрес на Китайската комунистическа партия, който загатна посоката на развитие на световната сила Китай. За посланията на това силно хореографирано събитие с участието на 2300 статисти говорим в днешния епизод на подкаста ни за външна политика с професор Аврам Агов от Университета на Британска Колумбия във Ванкувър и с икономиста Пушан Дът от Университета Инсеад в Сингапур. Събота 150. Още Мао Цзъдун е искал да превърне Китай в световна сила. Днес Си Цзинпин управлява световна сила. Китай е различна държава от тази, която беше, когато Си дойде на власт преди 10 години. Той подчини системата на своето еднолично управление и принципът за колективно ръководство остана в историята. След смъртта на Мао, Китай въвежда ограничение, така че Народната република да не се ръководи безкрайно от един човек. Си ги премахна. Днес Си Цзинпин е единственият безспорен световен лидер. Той управлява 1,5 милиарда китайци без опозиция и е начело на най-голямата армия в света. Ръководи икономика, която скоро може да изпревари американската. Въпреки, че политиката му за нулев ковид и икономическият ръст взаимно се изключват. Диктатор или автократ е Си Цзинпин, който подготви своя безпрецедентен трети мандат дълго преди 20-тия конгрес на партията. Така започва разговорът ми с професор Аврам Агов, преподавател по история на Азия в Лангара Колидж и в Университета на Британска Колумбия във Ванкувър. Това е теоретичен въпрос по-скоро. Бих го определил по-скоро като автократ. Диктаторът обикновено заличава институции и е на върха на тоталитарна държава, т.е. пълен контрол над общество, социално-икономически живот и така нататък. Автократът се възползва от съществуващите институции, в случая еднопартийна система, но и пазарна икономика, и затова контролът не е тотален, така да се каже. Затова въпреки ограниченията и затварянето през последните години, Китай е сравнително отворена страна и в този смисъл се приближава до определението на автократ, но с все по-засилващ се контрол. Си очевидно укрепва култа към личността. Не накланя ли везните от постигане на благоденствие за китайците към установяване на идеологическа сигурност, т.е. един вид завръщане към вярата в комунизма? Да, това е основната дилема пред китайското ръководство, защото с отварянето на страната и развитието на пазарна икономика контролът на комунистическата партия естествено се ограничава и съответно и идеологически и политически контрол намалява. Стратегията на Си Цзинпин, откакто дойде на власт, е фактически да подсигури политически и идеологически контрол, докато в същото време развива икономиката. И укрепването на култа към личността беше част от тази политика и част от пропагандата за премахването също на ограничението на мандатите. А през последните години в медиите по места се засилваше проектирането на образа на Си като незаменим лидер. На страницата на информационната агенция Синхуа, например, има постоянни рубрики като «Ерата на Си», посветена на цитати и дейности на лидера, или Си в моите очи, изказвания на чуждестранни лидери, хваляйки Си и така нататък, неговото ръководство. Но трябва да припомним, че още през 2018 година с промените в Конституцията за премахването на ограничението от 2 мандата за президента на Китай, както и включването на теорията на Си Цзинпин в основния закон, подготвиха почвата за удължаване на управлението на Си, от сега потвърден от 20-тия конгрес на Комунистическата партия. Когато Си Цзинпин дойде на власт, светът сякаш повярва, че това ще е китайският Горбачов, че следват реформи и отваряне на страната към света. Къде сбърка тогава Западът в преценката си? Защо си помисли след речта на Си Цзинпин в Давос на Икономическия форум 2017 година, че Китай се отваря за света? Не бих казал, че толкова Западът е сбъркал за Си и не толкова Горбачов, колкото просто следващия китайски лидер с 2 мандата от общо 10 години на власт. Затова не се очакваше такъв завой към по-авторитарно управление и затваряне на Китай. Наистина,
в речта си в Давос от 17-та година си защити глобализацията, отварянето на икономиката и сътрудничеството с други страни. И от тогава мина обаче много време и най-вече деглобализацията по време на пандемията и засилващи се тенденции на нова студена война. Сега има обратна тенденция на затваряне и по-голям държавен контрол върху икономиката, което, между другото, е световна тенденция не само в Китай, но в Китай са по-отчетливи тези тенденции. Заради политическите институции на еднопартийна власт и скорешните изменения за неограничени мандати на ЦИ, то това е наистина сериозна крачка назад от процеса на отваряне и глобализация. Въпреки това, ако се върнем отново на Конгреса, си декларира, че Китай не трябва да се връща към изолационизма и стагнацията от миналото, обаче предстои да видим какво се разбира под избягването на изолация. Ако излезем от Китай и погледнем към света, и ако Китай и Съединените щати са новите два полюса в света, към какъв модел на световен ред се стреми китайският президент? Какви разлики има между студената война, която помним, и задаващия се нов световен ред? Това е наистина основен въпрос. И разликата между студената война на 20 век и на 21 век в момента е, може би, нивото на економическата обвързаност между двете страни на конфликта. Налице е идеологическа и политическа несъвместимост, както по време на студената война, която помним. Но сега светът е много по-вързан, въпреки тенденцията на деглобализация. Друга прилика от тази година са войните. Например, руското нахлуване в Украина разкри разломът между Русия и евроатлантическия свят. Вероятно, това е знак на това, което предстои в отношенията между САЩ и Китай, или поне рисковите на новата студена война в Тихоокеанския басейн. А какво място виждате за Европа в този нов световен ред? Знаем, Европа е силно зависима все още икономически от Китай. Европа вероятно ще продължи да балансира между политическата конфронтация между Съединените щати и Китай и икономическата си обвързаност с Китай. Европа обяви Китай за системен съперник, но и икономически партньор и конкурент в същото време. Ще следва вероятно умерено американската политика и ще си начин да не бъде толкова зависима от Китай, инвестирайки, например, в собствено производство. Икономиката на Европейския съюз беше зависима от руска енергия и войната в Украина послужи като отрезвителен урок за Европа. И европейската зависимост от китайско производство е въпрос, който стои на дневен ред в дискусиите между европейските лидери. Китай инвестира също в инфраструктура в Европа. Например, Германия и Китай преговарят за придобиване на дял на пристанището в Хамбург от китайската фирма Коско. Тя, между другото, има контролен дял в пристанището на Пирея. И канцлерът Шолц се очаква да посети Китай следващия месец и това ще очертае вероятно перспективите за отношенията между Европа и Китай в близко бъдеще. Някои европейски страни изпитаха на гърба си гнева на Китай заради отношението им към Тайван. Очевидно въпросът за Тайван е ключов за Китай. В речта си пред Конгреса Си Цзинпин изрично подчерта, че е готов да използва сила, за да приобщи Тайван. Как се подготвя Пекин за превземането на острова? Да, наистина президента Си заяви, че Китай е за мирно обединение с Тайван, но никога, цитирам, никога няма да отхвърли военната сила като опция и че Китай запазва правото си да предприеме всички необходими мерки. Ясно послание в това отношение. Китай се подготвя за силова опция, като засилва армията и инвестира в нови оръжейни системи. Например, военния бюджет се удвоил за 10-те години на управлението на Си от около 100 милиарда долара през 2012 година до над 200 милиарда долара миналата година. Но това, разбира се, отразява и удвояването на икономиката на Китай през това време. Целта е достигане на военен паритет със Съединените щати в Тихоокеанския басейн и дори превъзходство. Китай не се отказва от използване на сила срещу Тайван, но сега това би било катастрофа. Някои наблюдатели се опасяват, че Китай може да предприеме тази стъпка в следващите 2 години. Според мен обаче до 10 години вероятността за военен вариант може да нарасне. Първо,
мотивацията на Тайван за обявяване на независимост може да нарасне с времето и изчерпването на опциите за мирно обединение би провокирало Пекин. И второ, когато Си наближи границата на своето управление, може да реши да се реши на този отчаян ход за силово обединяване. Въпреки това, на Конгреса, да се върнем отново на темата, Си заяви, че обединяването трябва да се реализира и без съмнение то може да бъде реализирано. Изборите за президент в Тайван през януари 24-та година ще е важен момент в отношенията между Тайван и Китай. Президентът Цай води политика на по-голяма независимост и ако тази тенденция продължи след 24-та година, има опасност Пекин наистина да предприеме отчаяна мярка. А смятате ли, че Съединените щати наистина са готови със сила да защитят Тайван, както са всъщност обвързани по договор? Това остава наистина в сферата на стратегическата неяснота. Вашингтон, като че ли отчасти преднамерено оставя Пекин да се чуди как САЩ биха реагирали на китайска инвазия на острова. САЩ чувства някакво задължение да помогне на Тайван според резолюцията за отношенията с Тайван, приета от Американския конгрес през 79-та година. Но тази помощ не задължава военна намеса. По-скоро предоставяне на ресурси на Тайван да се защитава и всяко решение на президента на Съединените щати в тази сфера да се съгласува с Конгреса. Това беше резолюцията на Конгреса от 79-та година. В същото време Вашингтон е ясно, че американска намеса би означавала сигурна война с Китай. Не трябва да изключим украински сценарий в този смисъл, ако Китай нападне Тайван. Т.е. Съединените щати да окаже сериозна военна помощ на Тайван без да изпраща войници. Със сигурност обаче въоръжени сили на Съединените щати ще са в близост с Тайван и тяхното ангажиране в конфликта ще зависи от политиката на Белия дом и Конгреса в дадения момент. Също ще зависи от готовността на американската армия да се противопостави на все по-силен Китай. Например, американски анализатори смятат, че Китай вече превъзхожда дори американски военни сили в Азия, т.е. Съединените щати не са готови да се противопоставят успешно на Китай дори в този момент. Това би изкушило Пекин да действа. А какво би означавало за региона и за американските съюзници там? Япония, Южна Корея, Австралия, ако се окаже, че Америка не е готова да воюва за свободата на, в крайна сметка, един малък остров край бреговете на огромния Китай? Това би било тежък удар за съюзниците на САЩ в района и утвърждаване общо взето на нов ред в Азиатско-Тихоокеанския район под доминацията на Китай. Това би подтикнало и други страни, като Северна Корея също да предприемат някакъв вариант на обединение на Корейския полуостров, което със сигурност би означало въвличане на Съединените щати и Китай, т.е. Трета световна война. Това за сега е невероятен сценарий, но ако Китай предприеме силово обединение с Тайван, шансът за световен конфликт нараства драстично. Тази опасност, както и военното присъствие на Съединените щати в района, включително на територията на съюзниците Япония и Южна Корея, са държащи фактори за използване на сила от Китай. Друг важен сдържащ фактор е икономическата обвързаност на Китай с Съединените щати и Европа. Война за Тайван ще предизвика реакция подобна на тази срещу Русия след нахлуването в Украина и това със сигурност ще има разрушителен ефект за китайската икономика. Професор Аврам Магов в събота 150. Благодаря ви. Събота 150. Икономическият просперитет бе изместен от основните послания в речта на китайския лидер Си Цзинпин по време на партийния конгрес. За разлика от 2017, когато Си обеща още по-добро икономическо развитие и обяви намерението си да успори първенството на американската икономика. Сложната геополитическа ситуация накара Си да поиска самодостатъчност на китайската икономика в производството на чипове и производните от тях технически устройства, а мнозина видяха в тези думи преки ефект от новите санкции на Съединените щати срещу Китай, именно по отношение на полупроводниците. Проблемът с недостига им се изостри в началото на пандемията, но вече всички световни анализатори поставят китайската политика за нулев COVID сред водещите фактори, които могат да доведат световната икономика до рецесия. Кога и как ще бъде направена крачката към по-гъвкави ограничителни мерки или тоталното им отпадане в Китай
е първият въпрос, който Марта Младенова зададе на Пушан Дът, икономист в престижния университет Инсиат в Сингапур. Тази политика беше разумна през 2020 година, когато нямахме ваксини и добри медикаменти. Това вече не е така, но има няколко причини Пекин да продължава да настоява за подобна политика. Първата от тях е някакъв вид национализъм и гордост. Знаете, че Китай успя да не допусне огромен брой починали и хоспитализирани заради коронавирус. Втората причина е, че китайските ваксини не се оказаха толкова ефективни. Не бе сертифицирана МРНК ваксина, а успехът се дължеше именно на постоянни локдауни и карантини. Сега обаче постоянните ограничения в движението много объркват логистиката и туризма, потреблението. Хората дори не искат да отидат до търговските центрове, защото се страхуват от локдаун. Това със сигурност ще доведе до свиване на растежа. Дори средствата за постоянното тестване на населението тежат върху хазната. Надявам се, че президентът Си ще намери начин за изход от тази ситуация, защото в противен случай икономическият растеж ще остане потиснат. Може би емблемата на локдауна са прекъснатите вериги на доставки още в началото на пандемията и липсата на полупроводници. Сега именно те се оказаха ключови в речта на президента Си Цзинпин по време на партийния конгрес. Намерено ли е адекватно решение? Струва ми се, че трябва да имаме предвид, че въпросът с полупроводниците е много по-сложен. Машините за изработването им идват от Съединените щати и от една голяма нидерландска фирма. Плановете също идват от Съединените щати. Производството е в Тайван и Южна Корея, опаковането и тестването е в Китай. Практически Китай извършва само онази част, която носи ниска добавена стойност. Така новите ограничения, въведени от Вашингтон на 7 октомври, имаха мигновен ефект. Обикновено, когато се обяви подобен контрол на вноса или износа на определени продукти, има определен период от време преди да се усети ефектът. Сега той удари веднага. Какво означава това? На практика Съединените щати забраниха продажбата на чипове на Китай, но което е още по-важно, на оборудване и планове. Американските инженери напуснаха китайските компании, с което парализираха дейността им. Нидерландската компания спря да оказва подкрепа, производителите на компоненти си тръгнаха. Само един кръг от санкции причини много повече щети от 4 години търговска война, водена от администрацията на Доналд Тръмп. Струва ми се, че всичко това може да се обвърже с страха на Китай, свързан с настоящия развой на геополитическата обстановка. Те ще опитат да преминат към икономика на самодостатъчност. Това ще е особено валидно за чиповете. Китай обаче само усложни задачата си заради още един елемент, а именно така наречения общ просперитет. Под това понятие се разбира общ просперитет в технологичния сектор, заради което е необходима цяла екосистема от предприятия и предприемачи, които разработват технологии, базирани на полупроводниците, както и самите полупроводници. Анализи показват, че ще отнеме поне 20 години, за да се постигне самодостатъчност при полупроводниците. Обърнахте внимание на геополитическия нюанс. За първи път се случва Китай да се забави с статистическите си икономически данни. С геополитиката или с вътрешнополитически причини трябва да обвържем това. Това е много странно. Дори по време на пандемията от COVID всички държави по света представяха данните за развитието на брутния си вътрешен продукт. И не само, няма ги данните за вноса и износа. Ако отворите сайта на статистическия им институт, ще видите, че икономическите показатели постепенно се влошават. В същото време на Конгреса на Комунистическата партия бе поставена целта за 15 години китайската икономика да се удвои. Това изисква ежегоден ръст от 5,5%. Ако растежът обаче остане потиснат заради политиката на нулев COVID, ще е много трудно да се постигне тази цел. Тук спекулирам, но ми се струва, че това е причината за забавянето в публикуването на статистическите данни. Има поне още една държава, която крие данните за икономическото си представяне и това е Русия. В миналия брой на събота 150 се занимахме специално с темата. Как обаче виждате ролята на руско-китайските икономически отношения на фона на бруталната руска война в Украина? Когато всичко започна, беше анонсирано партньорство без граници между Китай и Русия.
Убеден съм, че президентът Си съжалява за това. Спомняте си, че заедно с индийския премиер Моди предупредиха Путин за това в неотдавнашната им среща. Трябва да имаме предвид, че Китай винаги проявява много сериозни критики, когато става дума за държава, която нарушава териториалната цялост на други или се меси във вътрешната им политика. Пекин приема много сериозно териториалната цялост на държавите, а това е точно обратното на това, което Путин прави с инвазията в Украина. Всъщност, партньорството по оста Москва-Пекин се дължи основно на общата им позиция срещу НАТО. Тук говорим за геополитика. Можем ли да очакваме стъпки от страна на Китай към намаляване на покупките на руски горива? Докато всички големи държави, включително Китай, Европейският съюз и Съединените щати не гледат в една посока по отношение на цената на руските енергоисточници, икономиката на Русия ще продължава да се представя добре заради високите цени. В дългосрочен план обаче ще бъде по-трудно да се задържи добрият икономически развой. Когато започнат да свършват компонентите и полупроводниците и няма откъде да се купят или доставката им отнема много време, когато самолетите се налага да се приземят, когато няма част от потребителските стоки, ето тогава санкциите наистина ще бъдат ефективни. Западните държави и техните партньори трябва да проявят търпение, за да получат ефект от санкциите срещу Русия. Събота 150.